La ganadora periodista del año en Bulgaria nos visitó aquí en Uniminuto. Nos contó sobre su trabajo y por qué los estudiantes deberían hacer un intercambio. Esto fue lo que dijo sobre nuestra universidad. Винаги ми е била интересна, защото е социално отговорна. Не случайно наричат журналистите четвъртата власт. Обичам да събирам информация, да пишат новини. Най-сладкото е да се срещаш с различни интересни хора и по този начин да информираш хората около себе си. Важното е да сме информирани. Журналистиката е именно такава професия. Аз съм изключително приятно изненадана от университет Uniminuto. Тук срещнах усмихнати млади хора, които са жадни за знания. Избрах този университет, защото първо исках да опозная образователната система на една държава, която се намира в Латинска Америка. Избрах този университет, защото не е в столицата Богота, а е извън столичен. И тук мисля, че много по-обективно може да бъдат направени преценки по отношение на това какви са интересите, възможностите и желанията на младите хора и на моите колеги преподаватели. Това, което бих искала да споделя, е моя личен опит. Опит, който предполагам колегите ще се опитат да приложат тук при вас, свързан с фалшивите новини, дезинформацията и възможностите за формиране на критично мислене. Скъпи студенти, ще се радваме да ви посрещнем в България, в нашата слънчева страна и да видите, да се потопите в образователната система на България. Наистина ще бъде полезно за вас да обмените знания и опит, свързани с културата на нашата страна, свързани с богатата ни история, свързани с традициите, които притежава България като една от най-старите цивилизации на европейския континент.